То запали, бе. Мани не това Такива слова от 36 не ми трябва. То 190 лева, момче. Ости го са. Седиш на хуя. Власти това стол, бе. Иди вземи едно яки да се нищо му нема, още не изгорел. Как ще не Ости го, пусти го са, бе. Да те, пусни го, ости го що. Вземи едно яки да купиш. Моите яки, бе, човек. Добре. По-добре такова отгоре, горе съм, болен съм. Ще вика такси, бакши ще ми каже, ще му каже, да караме от третия етаж. Той ще ми каже, аз ще съм в асьор. Аз ще му кажа, много важно. Иди бе, купале, вземи едно яки, бе. Ети яки ти дам. И ще умреш от ти. Аз ще умрус. Добре, айде. Аз ще Дай умрус. сол. Никога не мога да стане. Добре, дай ми безсмъртното яки. Аз